Свинска плешка без кост, 5,99 за килограм. И печено кебабче от топлата витрина, само 39 стотинки. Ами салатка? Български розови домати от Добърско. Свежи краставици. 5,99 за килограм. Много скъпи, бе, Гери. Иначе... От Добърско. Гери, иначе как си? Добре ли си? Имам парене при уриниране. Сърбеж и неприятна миризма в интимната област. Лошо, иначе много добре изглеждаш. Как вършиш? С мека текстура. 50% повече хиалуронова киселина. Защото го заслужавам. След откраднат живот разпознавате те, като пазаруваш. Какво казваш на феновете в супермаркета? Уважаеми клиенти, отваряме каса 1. Страхотна си, истинска бургазлийка. С впечатляваща способност да попива. Меко казано, перфектна. Добре. Ще те питам още нещо. Не, стига вече си ме питал, вече няма връзка с този номер. И това ли си ти, бе? Телефонът на абоната е изключен. Моля, обадете се по-късно. Гергана Стоянова, дами и господа.